Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги! Използвам тази процедура, която наистина е по начина на водене, за да не се дава понякога, не бих казал дезинформация, но отклоняване на информация. 5 милиона, за които говорите, господин Ципов и уважаеми господин Председател, е от левия в десния джоб. Българската държава ще глоби над 5 милиона. Кой ще ги плати? Българската държава. Въобще не трябваше да използвате този пример. Вместо те да платят, отговорните, което аз казвах, от джоба си, лица, съгласно законите на България, вие предлагате правителството и ми увеличавате заплатите. Какви Благодаря 5 милиона? Ви, господин Гечев. Така че направете ли забележка на мен? Нищо не плащат те. Техните заплати се увеличават. Това а държавата плаща. Разбирам. Други изказвания има ли?